8 Kilogramm auf die Waage bei der Körpergröße von 1,81 Meter. Seine Kampfbilanz: 69 Kämpfe, 56 Siege, 42 davon durch Knockout. In seiner Ecke. Это Уиса Парника на Кубрат Джордж Риас. 56 победи, 42 от тях с нокаут и 13 загуби. На 41 години е шампиона на Бразилия и на Южна Америка. Кубрат Пулев с новия треньорски екип. Георг Брамовски, Ралф Левандовски, близко до ъгъла на ковърта и Ули Вегнер, който има проблеми с кръка и затова няма да бъде в ъгъла тази вечер. Ще има ръстово предимство Кубрат, 13 см. Няма търпение като че ли ковърта да удари първия гонг. Да. Нормално е в тези месеци, като я няма тази тръпка, излизането в една такава огромна зала с една така хубава публика, както преди малко и беше публиката в зала Арена, армеец с волейбол. И това е, това е един спектакъл, в който играят двама състезатели и се вижда кой е по-добрия. И всеки един, затова залата е пълна там с любителите на волейбола, тук с любителите на бокса и всеки си има своя фаворит и на руски какъв балещик. Кубрат Пулев започва с любимите си леви прави, с тях доста ще тормози Джордж Риас. Бразилецът навел ниско глава с плътно прибран гард. Със сигурност се разузнал какво може Кубрат Пулев. Влиза напред с главата. Йорк Милки веднага ще направи забележка на Джордж Риас. Няма право да се бие с толкова ниско наведена глава. Отново тръгва по този начин бразилеца. На него е позната обстановката в Германия. Виждали сме го в екшен срещу Денис Бойцов. Това са българските фенове, които викат Кобра, Кобра. Както и Михаил Таков спомена, изключително важно е да има подкрепа всеки един спортист на ринга. Не се получи лявото круше на Джордж Риас. Които са на този матч. И са в залата в Калсруе. Добре е прикрит гарда на бразилеца. Кубрат не бърза. Той традиционно започва малко по-внимателно своите срещи. Опитва се да усети атмосферата на ринга. Да. Бразилеца е с така доста прибран гард. Мисля, че е така стегнат. Още не се разкрива така с удари от ляв прав или лявото круше, което очакваме така да го видиме, да започне прави такива едни движения повече с влизане с глава, е както този път. Опитва се да използва всеки клинч Джордж Риас, за да вкара някой друг удар. С влизане да може да влезе под левия прав, за да може да пласира отгоре, да има изненада с някоя круше, защото Кубрат е по-висок и да има някакъв вид изненада. Опитва да намери път и така горе-долу така смятам да го поуспи в даден момент, в следващ момент да проба даден силен удар. Като влезе така, има да направи отклон, да удари силно ляво круше, дясно круше, било и зад врата. Търпението на рефера може да се изчерпи, защото Джордж Риас с тези влизания с глава наистина рискува страшно много. Сега Кубрат Пулев ще има възможност 60 секунди да пренастроя още малко играта си. Може да видим Мишо и някой друг апъркът на тези влизания с глава. Много са подходящи тези апъркъти. Значи,
Това е за да може да го изправя и да си го наглася, да го кажа по на наш език. Е, след този ляв прав, който бие, да бие, ако дойде от дясната му страна, да го изправи с десена перкът. От, да, казва, лява, лява. Георг Бърмовски беше това. А видяхте нещо много любопитно във ъгъла на Джордж Ариас, неговата треньорка и съпруга. Карла там беше и дъщеря му, Ракел, която също го придружава по време на мачовете. Допреди две години бащата на Джордж Ариас също биш топ боксер от Бразилия. Го готвеше, но след неговата смърт с тази задача се зае съпругата. Карла Ариас, начало на втори рунд. Продължава с левите прави кобрата, вече малко по-активно. Опитва се по-утрано да опъва ръката и се получава. Да, и добър ляв прав, който го задържа, да не идва много близко, но малко е като разярен бик малко с главата. По-опасно влиза, което му дават официално предупреждение. Току-що първо официално предупреждение, което означава отнемане на една точка от актива на Джордж Ариас. Много отрано Йорк Милке го предупреди. Много опасно влиза с глава. Страхотен десен апъркът в тялото. Ето пробва и дясно круше Кубрат Пулев. Добре, започва втория рунд за Кубрат Пулев. Сега отново с глава търси някакво действие Джордж Ариас. Явно, че това ще бъде тактиката на бразилеца. Да. И той си рискува ново предупреждение. Ако не го блокира по този начин Кубрат, при това опасно влизане с глава, може да го нарани. Каме аркада, разцепване и така нататък, което може би той точно това търси. Хубаво ляво круше на Кубрат Пулев. В този момент трябва да пуска, да бие, за да го спира по-отдалече, да има десен апъркът, ляво круше. За това говорим. Потърси тялото, кобрата. Доста забележки отнесе Джордж Ариас. Сели го в бърдата, подсказва Тервел Пулев. Дясно курше, точно там беше насочено то. Ляво курше на Джордж Ариас. Точно това, което и ти отбеляза, Мишо, че това е целта на бразилеца. В клинча да хвърли удари, пък ако влезе нещо, влезне. Да, и след апъркът круше, пак трябва да има ляв прав, за да може да го остави по-отдалече, да не се лепи. Много опасно влиза. А в един момент, както е близко, може да удари дясно круше отгоре и да го уцели. Край на втория рунд. По-добре стоеше кобрата в него. Успя да пласира няколко хубави удара. Търши главата и тялото на Джордж Ариас, който освен всичко друго получи и официално предупреждение. Имаше добри моменти бразилеца. Виждаме тук един ляв прав. Наистина, когато скъси дистанцията, Ариас става опасен, защото от една страна кобрата се опитва да се пази от главите на Ариас, а от друга страна, ето с тези замахвания, без изобщо да вижда къде е насочен удара, Ариас създава опасност. Да. Точно за това говорим, но това е, че след левия прав, с започване на левия прав, трябва да има и други удари и завършване с двоен ляв. Да не оставя, както при първи и втория рунд, да го прегръща и да го задържа. Защото могат и на него да му направят забележка. Преди загубата от Денис Бойцов през миналата година, Джордж Ариас беше в серия от 14 поредни победи. Последният му мач беше в края на юли. Поражението по точки от Хюи Фюри. Апъркати в тялото на Ариас. Много и бразилеца върна един нелош удар. Отново лявото круше на южноамериканца носи опасност.
Опитва се с левите прави кобрат Пулев да разтвори гарда на Джордж Ариас. След това и дясно куршет. Добра работа на кобрата, но и Ариас създава опасност. Бек! Штап! Джордж, бек, степ, бек. Бакс! Доста динамично начало на третия рунд. Чухме какво каза Джордж Ариас за своето интервю. Изобщо не е дошъл тук, за да загуби този матч. Явно, че ще даде всичко от себе си, за да се представи по възможно най-добрия начин, с каквото умее, разбира се. Да, това е. Той затова е дошъл. И както само и го каза, че матч е отворен. Вижда го 50 на 50. А сме само третия рунд. И той се опитва да наложи този начин на игра, който може да го играе. Това, че има от другото, че той има така доста добър опит от 69 мача. 69-69. 13 загуби, но това е опит, голям опит. Играва и той мач за световна титла, макар и в долната полутежка категория, което също е опит. Не е за подценяване с Джони Нелсън, един от най-добрите боксьори на Англия. Влиза си. Той много добре знае точно какво прави в момента. Не е случайно това, което тая негова игра. Прекрасно дясно круше на кобрата. Важното е кобрата в момента да запази самообладание, да не се ядосва от тези много нечисти номера на Джордж Ариас, защото това ще бъде само в минус за него да продължи да си играе играта. Хубаво дясно круше. Влизат хубаво тези крушета. Да. Пъркат сега в главата ляво круше. Прекрасна работа на кобрата. Има предимство, когато боят се развива в далечна дистанция. Точно това може би трябва да търси кобрат. Забелязвам, след като бие кобрат дясното круше, Ариас връща така едно бързо ляво круше. Което пак повтарям, всеки един елемент не случайно върви в тая игра. Ето. Отново, да, след тъпърката. След тъпърката, след десен апъркът, след дясно круше. И всичко игра на нерви. Много хора сякаш бяха подценили Джордж Ариас, но той доказва в тази среща, че може да създаде проблеми на кобрата. Край на рунда, разбира се, тази част беше за кобрат. Много по-чести удари вкара той, но всяко едно подобно влизане с глава създава опасност от отваряне на ръкада. Да не говорим, че и ударите, които ушким на хаос изстрелва Джордж Ариас, виждаме как попадат в главата на кобрат Пулев. От тук на сетне, Мишо, какво е най-важното за кобрат? Вече навлизаме в средата на матча. Значи в цялата тая игра, която, нали, така върват до момента, трите рунда, е налагане, всеки един от двамата боксьори налага своя стил, търси слабите места. Ариас прави това, което може да прави най-добре. Да блокира ударите. Вече виждаме го във втория рунд, как започва да връща удари. Нали, да не е толкова пасивен. Търси влизането, опасно с глава, опасно с тяло, но това е неговата сила. Когато завърти тялото в ляво и в дясно, удара става по-бърз, по-силен и той с тези удари, с тези движения и ударите, които бие, е спечелил голяма част от тези 45 победи с нокаут. Определено. Доказал и тази вечер. Да, да, да. И налага, и влиза опасно, и търси. Търси във всеки един момент да пласира ляво или дясно круше. Ето. Веднага връща след удара. Хубаво ляво круше на кобрат Пулев. Той като че ли коригира играта си, стара се по-дълго време да остане далече от Джордж Ариас и това му носи успех. Ето и сега отново успя да вкара два удара преди Джордж Ариас в стил Чикаго Булс, кавички разбира се, с главата напред като бик, да тръгне отново и отново. Хубав апъркът. Ето това вървене назад, той, като че ли е подходящо. Значи, влиза много опасно и ако кобрат не го блокира с задържане,
Но това също уморява противника при тая близкост, при това държане, при това бутене. Ето и глави си удариха. Зачервена е лявата скула на Джордж Ариас. Усети той десните крушета на кобрата. Ето отново едно от тях. Няма да е от най-красивите мачове за гледане, но това е професионалният бокс. На различни изпитания на пътя на големите шампиони. Кобрат Пулев трябва да ги преодолява. Той ги е преодолявал вече с времето. Сега отново прави всичко възможно. Доминира в тази среща определено. Да, да, да. Ударите, които трябва да пуска Кобрат, не да ги, да ги флага с сила, а трябва да върват бързи, отпуснати и повече удари. Но да има удари, без сила, без тегнатост. И да може да го задържа в тая дистанция с от това положение да пуска. Не с сила. Силата още повече го, така, ще го умори, защото това е още четвърти рунд. Да има бързи удари. Това е опита на бразилица. Влиза, бута, търси и работи да може да го нервира, да си изпуска нервите, да се уморява, защото срещу такъв противник, прибран, покрит, ти не може да го удариш от никъде. Прекрасни апъркати отново в тялото вкара Кобрат Пулев. Опита се преди мъничко един много мощен десен прав да вкара. Неуспешно, но със всеки един удар Джордж Ариас ще се изтощава. Той е доказал, че изключително корав боксьор. За последно е бил отказан преди повече от 10 години, Мишо, от Хуан Карлос Гомес. Това също какво може да ни говори? Това е, пак казвам, всека една от тези срещи, то го изкачва с... Значи той има един, да го кажем, като един небостъргач е пред Кобрат, който е една сграда, да кажем, с 10 етажа, а той е с 62 беше. И 69 мачи има Джордж Ариас, да. От тях 56 победи. Така, във всяка една от тия срещи той е натрупал голяма част от това, което прави. И в този рунд, който мина, така проличава леко една нервност, виждам в така Кобрат, която се надявам в този рунд вече да пуска повече удари, без да има тая сила. Тая сила да бъдат повече удари, без така та тръпка на нерви, която така я усеща. В петия рунд Кобрат Пулев продължава да се стара да пази далечна дистанция. Матчът е общо в 8 рунда, така че официално вече сме преполовили този двубой. Да. Много хубав гард има Джордж Ариас, но той беше пробит сега. Работи добре лявата ръка на българина. И сега мощният десен прав. Една от запазените марки на кобрата. Ляв десен. Да. Ето е точно е с тая бързина и с тая сила трябва да пуска ударите. И да бъдат ляв десен, ляв окше, ляв десен, ляв перка, десен, пак лява. В момента, в който наближават, те да го спират. Десен прав, десен на перкът. Да не го допуска толкова до него. Добър ляв прав кара сега Джордж Ариас. Хубаво се движи Кобрат. Браво, избяга от въжетата. Не действа много разнообразно Джордж Ариас, но пък за сметка на това много ефективно. Накъсва играта, кара съперника да не изглежда чак толкова добре, колкото би трябвало. Реално, абсолютно всички клинчове в този рунд са инсценирани от Джордж Ариас. Да, в този пети рунд така виждам по-спокойно играе Кобрат. Да, ето сега се опита пак да бие със силни удари. Размяна на малко бълти в този клинч. По-малко от минутка до края на петата част. Кобрат Пулев
С левия си прав държи на дистанция Джордж Ириас. Сега се отказа от десния прав, по-скоро като финт. Сякаш започва да се уморява малко Джордж Ириас. Не е толкова настъпателен, както беше в началото на срещата. Дава възможност на Кубрат Пурев по-дълго време да бъде на далечна дистанция. Има претенция Ириас за натискане надолу, но бързинецът сам си е виновен. Много са ефективни тези десни апрекъти в тялото. Дясното круше също започна да влиза. Силен рун за Кубрат. Трябва да има по 2-3 удара. 2-3, 2-3 и да го задържа. Особено ето вече в края на рунда, много добре. Ето лявото куше. Имаме че пак едно пропускане. Но е, това е неговата игра. Вече преполовихме. Влизаме в вече втората част на тези 8 рунда. Ти, ако беше на място на Георг Брамовски, какъв щеше да бъде с едно или с две изречения съвета, който му беше основните неща, които трябва да прави? Ти ги спомена вече на няколко пъти, но вече се усеща като че, че Джордж Ириас започва да се измаря. Да. В началото беше по-спокоен. Накрая пропусна едно-две крушета, които веднага си нагласи точно място дясната ръка, да не пропуска оттам. Да, колкото повече удари пуска, повече блокира играта и трябва да прави по-неуверен противника. По-добре изглежда вече в началото на шестия рунд. И за да бъде още по-убедителен, не трябва да го допуска близко до себе си, да не се сили с дясната ръка, с единични удари. Добре блокира, защото с такъв противник, така неудобен, това е като вариант, не е лош, за такъв пик, да го кажа. Използва основно своята лява ръка Джордж Ириас. Не случайно при клинчовата вече Кубрат се старае да я прихваща. Не е лош ляв прав сега. Десна пръкът връща Кубрат Пулев. Усети и кобрата, че тази лява ръка на Ириас може да му създаде проблеми. Значи аз това, което казах в началото, с тия влизания той се старае, когато приемно неговия противник или всяко брат, както пуска, ако пусне ляв-десен, да влезе и да направи отклон и да направи ляво-дясно круше. И с това да търси да направи развръзка на матч. Това е така, това, което виждам като идея. Това вариант на блокиране на играта му, вървенето, след като брат си пусне ударите, ляв, прав, десен апъркът, ляво, ляв, прав, дясно куше. Пореден пропуск на кобрата, този път с лявото круше на Джордж Ириас. Да. Забрави да прихване ръката Кубрат Пулев. Няколко станаха от началото на матча тези моменти, но това е шанса на бразилеца. Той друга игра няма. Но при положение, че е гледал на няколко пъти матча с Кличко, че оттам пропуска лявото круше и когато си спомняме матча с Кличко, че това ляво круше дясната ръка не беше на място и влезе. Затова виждаме колко пъти пуска това ляво круше и търси развръзка точно от тази страна. Пак в един момент да търси тази изненада. Това влиза, отклон ляво круше. Аз едно дясно круше не съм видял до момента да... 30 секунди до края на рунда остават. Безброен клинч, който виждаме. И отново Джордж Ириас е човекът, който се опитва по този начин да се приближи до кобрата. Опасно дясно круше. Браво на българина. Сега и левите прави вършат работа. Апъркът в тялото на Джордж Ириас. Дясно круше. Много мощно попадение. Още един десен прав сега в главата на Джордж Ириас. Вдигна оборотите българина. И сега една глава вкара Джордж Ириас точно с гонга. Силен завърчик на тази част. Да. Един много добър шести...
шести рунд. Това е Кубрат. Смятам, че е видя слабите страни на противника, прави това, което е нужно на ринга и го прави по най-добрия начин, за да пусне ударите и да не получава удари и да блокира играта на противника. Ето е тази прекрасна серия, точно в края на рунда. Да, три поредни десни прави, вкарани в главата на Джордж Ариас. Позабавя малко темпото, 41 годишния ветеран, виждате го как диша. Нормално от това да се възползва българина, който е и по-свеж, и по-млад, по-малко мачо има и разбира се повече хъси желание да върви нагоре. Да. Ето един предпоследен рунд, в който да видим точно какво ще направи в този рунд, защото не остана много. Два рунда има до края на мача. Почна по-дълбоки отклоните да прави в ляво и в дясно. Значи, аз обикновено това го наблюдавам, че това е едно преспиване. Прави тези отклони, движения, ескиважи, докато в един момент направи едно резко по-бързо влизане, за да направи вариант, в който да пласира по най-добрия начин това, което може да прави, тези крошета, с които има тези нокаути. Много хубаво дясно круше на Кобрат Пулев. Между другото, предпоследния рунд винаги е бил най-силният на Кобрата. Именно в него той победи Александър Устинов. Победи Александър Димитренко. Дали сега няма тази тенденция да продължи? Все по-трудно става на Джордж Ариас да се приближава до Кобрата. Вижда се разликата между двамата, точно тук вече, в средата на матча. Спокоен, наблюдаваш вътре в матча, гледа. И не изпуска в даден момент, което трябва да направи, да пусне удара и да блокира играта. Не трябва да бъде и близо до въжетата българина, защото там се ограничава неговото движение. Ето виждате тук колко е трудно на Джордж Ариас да го стигне, когато Кобрат има пространство за себе си и в страни от себе си. Поредно круше, което пласира Джордж Ариас от клинча. Изобщо не е за подсеняване бразилеца, но Кобрат Пулев го надиграва до момента. Точно попадение, лявото круше избухна на Джордж Ариас. Кобрата му връща дясно круше в главата. Минутка до края на седмия рунд. Отново се екзалтираха българските фенове. Йорк Милки се намесва в момента. Добре се движи Кобрат. Държи центъра на ринга. Когато стигне до въжета, пак се завърта с гръб към центъра. Ето виждаме го. Последната минута и с повече удари. Не трябва да забравя все пак, че и 11 месеца е бил извън на ринга българина. Това определено си оказва влияние. Прекрасен напрекът на Кобрата. Успява да сменя обсега горе-долу, търси навсякъде. Опитва се да действа разнообразно, но е изключително трудно срещу толкова нечист боксьор. И което е така важно, не рискува. Не рискува, когато не е сигурен, че може да пусне удар, директно блокира играта, завърта, държи центъра. По най-добрия начин изиграва това, което всеки един от тези рундове. Особено ето този предпоследния рунд. Допусна две леви крошета в тази част Кобрата, може би дори и три. Значи във всеки един от тези рундове има по едно пропуснато така круше. По едно пропуснато, така да го кажа, по едно. Може да се помисли още повече в защитата от ляво круше, да стои дясна ръка на правилното място, да не се движи толкова. Някое друго движение, което да хваща и да връща с ляво круше и ляв прав, дясна ръка, е по-добре стои от предишния път. Да.
Начало на 8-я рунд. Кобрата сега се опитва да накара Джордж Риас да тръгне назад малко, но бразилецът вместо това сякаш си ядоса тръгна нещо да обяснява и получи забележка от рефера. Хубави отклони на Джордж Риас. Удари в тялото, пласира бразилеца при този клинч. Прекрасен десен прав на Кубрат Пулев. Лявото круше на Риас работи, както и ударите в тялото. Нова забележка към Джордж Риас за тези удари в тялото. Съгласен е за това да си държи главата, поне на думи Джордж Риас вдигната, но виждате как отново влиза. Кобрата задържа бразилеца. Не слуша командата да отстъпи крачка назад Джордж Риас. Крушета и апъркът и пуска бразилеца. Натисна надолу Кубрат Пулев своя съперник. Ще завърши ли силно Кубрат Пулев? Много силен десен прав главата на Джордж Риас. Минута и 20 до края на матча. Точен апъркът в тялото. Сега и дясно круше. Кобрата също държи в тези моменти. Иска да ограничи възможността на Риас да направи нещо, когато скъси дистанцията. И много е бесен Йорк Милки. Те се прави в главата на Риас. Върна ляво круше Джордж Риас. Не се получи първото круше на Кобрата, но второто бе точно. Риас отвърна с две глави. Бърдичката на Кобрата. Неточен десен прав, след това неточно ляво круше на българина. Здрава борба. Това определено не е най-добрия матч на Кубрат Пулев. Той може много повече, но и съперника е, както се казва на жаргон, доста крив. Ляво круше в главата на Джордж Риас. Ляв прав връща бразилеца. Много точен ляв прав на Джордж Риас за края на рунда. Поздравяват се двамата. Хубав матч направиха за лита бразилеца. Гледат се нещо. Ето това беше дъщерята на Джордж Риас. Ракел. Сега трябва да изчакаме и официалното решение на съдиите. 7-1 рунда в моята карта в полза на Кубрат Пулев. Имаше моменти, в които Риас успяваше доста добре да пробива защитата на българина. И отново, както и в матч с Владимир Кличко, Кобрата допускаше много чисти леви крушета. Разбира се, една голяма част от тях бяха при клинч, когато е много трудно да се защитиш, освен ако не прищипаш ръката на съперника. Ето, това беше и отговора на Кобрата. Тежки десни прави. Силен, казва Джордж Риас на Кобрата. Сблъскаха си голите двамата, казаха си нещо. Явно, че им си играше още. Тервел Пулев до брат си, подкрепи го както винаги. В този матч няма заложена титула. Поздравяват се отново двамата. Трябва да свали ръкавиците си Джордж Риас. Не, всъщност това ще стане малко по-късно, може би. Време да чуем и официалното решение на съдиите. Дали ще каже точките? Mit 13-0 Punktrichterstimmen eindeutig und Sieger dieses Schwergewichtskampf
3-0 съдишки гласа, не са съобщени точките. Победа за Кобрата, 21-а в неговата кариера от 22 матча. 11 от победите са с нокаут. Много корав противник имаше тази вечер. Джордж Ариас, старо куче, което знае как да играе мръсно. Кобрат го поздрави.